Уважаеми господа академици, дами и господа член-кореспонденти, гости, приятели на това събитие, признавам, че както винаги той ме провокира в различни ситуации и в дневния ред на събитието не беше предвидено аз да правя каквото и да било изявление. И го правя в последния момент винаги академик Горчев, като всеки хирург, който е готов да изпадне в критична ситуация. И снощи седнах за така известно време, защото много мислих все пак какво да кажа пред вас тук. И синтезирах малко, събрах си мислите и реших да ги представя в една малко нестандартна презентация. Определено идеята за тази книга няма как да не споделя, че тя беше на академик Горчев. Той преди няколко години, мисля, че 2020 година, пак така на пръв поглед спонтанно, седяхме в конферентната зала на болницата и той каза, трябва да напишем книга. Трябва да представим опита си, който вече е повече от 10 годишен опит в този тип хирургия. Аз, разбира се, не се колебаех дълго и приех да стана автор и част от колектива на тази книга. Няма да ви разказвам за съдържанието на книгата, но мога да ви уверя в едно, че тя е едно така вълнуващо преживяване, предлага едно вълнуващо преживяване не само за специалисти, но и за неспециалисти в областта и на лапароскопската, и в областта на роботизираната хирургия. Искам обаче да споделя още нещо пред вас. В съвременния живот и в частност в медицината, всички сте наясно, че дигиталните технологии навлязоха изключително дълбоко и безапелационно. Сами видяхте от презентацията на академик Горчев, че интелектуалната хирургия, тя не е бъдеще. Тя е нашето вече настояще. Дигиталната хирургия е един нов термин, едно ново понятие, всъщност е една много интересна симбиоза между естествения и изкуствения интелект. Тя вече е имплементирана в новите роботизирани системи. На мен ми се иска обаче да споделя нещо малко по-различно в друг контекст. Това е копие на монашеската килия на Паисий Хилендарски в Атон. Копие, което се намира и е възпроизведено в един от музеите в Банско. А това е копия на перото, с което е написана история славено-българска. Днеска обаче ме вълнува един изключително сериозен въпрос. Дали и как писаното слово ще оцелее в съвременния дигитален свят? Аз за себе си към момента имам своя отговор. И една от опорните ми точки е, че институциите като Българската академия на науките, които са пазители на знанието и факта, че организират форуми от подобно естество, аз съм убеден, че през следващите десетилетия и столетия писаното слово, и в частност писаното българско слово, ще пребъде. Просто ще го бъде. В конкуренция, в една много жестока конкуренция с дигиталните технологии, с интернет, с социалните мрежи и изкуствения интелект. Приключвам с разсъжденията си в тази посока с мисълта на един български възрожденец. Аз разумявам всеобщите национални нравствени интереси, от които по-главните са езикът,
вярата, народното образование, литературата и общественото мнение. Докъде някоя народност държи в пренебрежение тези нравствени сили, не ги почита, не им дава възможност да се развиват и укрепяват, то тогава, колкото духовита и даровита да е тя, не може да се рече, че нейната бъдещност е осигурена. Всъщност, това е посланието към всички нас на Марин Дринов, който е един от основателите и първия председател на Българското книжовно дружество. Благодаря.